По план разстановка, силите, които са присъствали на охранителното мероприятие, са следните. Столична дирекция на вътрешните работи 666, от тях инспектори 26 и полицаи 640. От областни дирекции на Министерство на вътрешните работи 280, от дирекция жандармерия 400 и оперативни работници 148. Естествено, в Столична дирекция в 10:00 часа на същия ден беше проведен инструктаж на служителите, ръководните служители, които имаха ангажимент в последствие да инструктират служителите, които ще работят на терен с тях, и бяха запознати с план разстановката. В последствие, след този инструктаж, веднага се проведе друг инструктаж, който беше на площад Александър Невски. Александър Невски ли беше? Да, в смисъл на църквата там, да. Александър Невски, с придадените сили, които споменах. Така че абсолютно всички инструктирани служители на Столична дирекция и на дирекция жандармерия, на Главна дирекция жандармерия и СОБТ, са инструктирали в последствие останалите служители, които са придадени сили, а тези придадени сили са били прикрепени към екипи на Столична дирекция и на Главна дирекция жандармерия, които са участвали в основната единна разстановка. Отговор на въпроса е да, имаше участие на други служители извън Столична дирекция, тъй като бройката е такава, че ние не можем да се справим сами в рамките на служителите, работещи в Столична дирекция. За обозначителните знаци на инструктажите, които сме провели, както посочих в Столична дирекция и на площад Александър Невски, абсолютно всички служители, имам уверението, че са били с обозначителни знаци и униформите са им отговаряли на тези, които са разпоредени в наредбата, в инструкцията. В последствие допускам, че част от служителите, поради създалата се конфликтна обстановка, са се оборудвали с така наречените облекла робокоп отгоре, които не позволяват с нанасянето на тези удари с тежките предмети да нараняват сериозно служителите. И това, което видях от записите, е, че робокопите закриват част от обозначителния знак. Най-вероятно заради това се е получило това, може би, затруднение при разпознаване на лицата, които са участвали в евентуално действията спрямо феновете. Това, което се случи онзи ден, ще даде повод действително ние да инициираме някои допълнителни обучения за състава. Ще вземем тази мярка, а именно да осигурим допълнително обучение по линия на масови мероприятия. За мен е много важно хората, които са на терен и то на първата линия, да бъдат много добре психически подготвени.